Но тази година гражданските обединения спряха действията на българското правителство, които искаха да ни ограничават. Искаха отново да ни слагат юзди и намордници, да ни казват кое можем да гледаме и кое можем да слушаме, къде можем да влизаме и къде можем да излизаме. Гражданското обединение не на акта постигна един от големите успехи на българското гражданско общество. Давам думата на Емил Димитров, един от представителите на това обединение. Здравейте, приятели! Честит ден на труда! Казвам се Емил Марков и съм представител на гражданската инициатива "Не на акта" и контрола върху интернет. Ние се обявихме срещу всички опити, всички споразумения като акта и масовото следене в интернет. Ние заставаме и срещу всички опити за въвеждане на тотален Big Brother и с мотивите за сигурност и защита на авторските права. Българите сме достатъчно мачкани от монополите, за да позволим и днес да бъдем потискани от световните корпорации и следени от правителството. Не на акта! Не на акта! Не на акта! Ние успяхме заедно с българската и с европейската левица да спрем акта, но днес заплахата отново пред нас. На 29 май Европейския парламент ще гласува споразумението и ние, като част от обединените европейски граждани, отправяме нашия апел към всички евродепутати да гласуват споразумението, което ограничава нашето свободно слово. Не на акта! Не на акта! Не на акта! Ние призоваваме и Българското народно събрание да отхвърли ратификацията. Ние също така заставаме срещу българската акта. Филтрирането на интернет трафика, скрито в Закон за хазарта. Обръщаме се към всички депутати да сезират Конституционния съд, защото тази разпоредба нарушава нашите граждански права и свободи, записани в Българската конституция. Не на акта! Не на акта! Не на акта! Не на акта! Опазването на нашите граждански права и свободи в интернет е дело, което зависи и цяло от нас. Приятели, споделянето на знания не е престъпление. Да кажем веднъж завинаги не на световните корпорации и олигархичния монопол в интернет. Не на акта! Не на акта! Не на акта! Не на акта! Не на полицейщината! Не на ГЕРБ! Да вдигаме червения картон! Не на акта! Не на акта! Не на акта! Не на акта! Не на акта!